Мразя книги за диети. Нещо повече, мразя книги за диети, които претендират, че мразят книги за диети, но въпреки това с удоволствие предлагат същите абсурди, казва доктор Майкъл Грегър. И именно за това книгата му Можем без диети е насочена към унези, които искат факти, а не безполезен пълнеж и фантасмагории. Тъй като според самия доктор Грегър, често книгите за диети се занимават с псевдонаучни врели кипели, поднесени в научна окраса. И именно това го е накарало да цитира всеки изложен факт, създавайки книга за диети, почиваща на факти. Като първата част на книгата започва с описание на все по-нарастващия проблем с затластяването и с причините, последиците и решенията, опитани към днешна дата. Втората част е посветена на всички ключови съставки, които може да са необходими за създаването на идеалната Рецепта за стопяване на телесни мазнини. В трета част ще можете да сглобите най-важната формула за здравословен и устойчив контрол на теглото. Четвъртата глава разкрива всички трикови и хитрости за бързо отславане, които доктор Грегър е открил през годините ровене в медицинската литература. А последния раздел е посветен за отговори на всички горещи въпроси, свързани с изгарянето на мъзнини. За това, ако искате да живеете пълноценно и в отлично здраве, то без целера, «Можем без диети» е тук със своята стегната и проста програма, направила щастливи хиляди